Фелипе започва като титуляр. Не беше това предвидено от Христо Янев като промяна, която той да прави, така че прави впечатление, че състава на Ботев Враца успява до някъде да разгърне атаките си. Да видим какво ще направи Квад Водуа. Сега изстрел на Квад Водуа. Топката преминава покрай Федерико Бариус, а в 20-та минута Лудогорец излиза напред. Не успя да се откъсне Квад Водуа, да нахлуе в наказателното поле и без проблем да се справи с Федерико Бариус. С първият точен удар в двубоя разградчани излизат напред в резултата. Асистенцията пък отива на сметката на Бърнар. Тек Пете и чиста е позицията на Квад Водуа. Бубакар Трауре беше човек, който покри засадата в тази ситуация. С известни затруднения Квад Водуа успя да се измъкне от опеката на централния бранител на Ботев Враца и чисто физически се справи по-добре Квад Водуа в тази ситуация, за да се справи първоначално с противник, след това да надбяга друг и да успее да реализира. Струва ми се, че Луис Фелипе беше човек, който не можа да спре. Аслак фон Витри поиска от дясно. Там е Якоб Пьотровски. Хубав пас към Якоб Пьотровски. Не е най-доброто овладяване. Намери начин, по който да комбинира с Витри. Мощен изстрел от крайния бранител, който е спасен от Федерико Бариус. Наред се спечели първата топка. Втората е спечелена от Спас Георгиев. Жан-Пьер Дасилва отново не успява да задържи. Марио Киконда извърши нарушение срещу Тек Пете. Авантаж от Георги Кабаков. Кайо Видал владее. Видал за Квад Водуа. Завършващ изстрел от Квад Водуа. Спасяване на Федерико Бариус. В лявото бедро, струва ми се, са проблемите. Междувременно пък Лудогорец атакува от дясно. Аслак фон Витри. Топката стига до другия крайен защитник Сон. С доза шанс той успява да овладее. Директен изстрел на испанеца и спасяване на Федерико Бариус. Топка в обсега. И заради дъжда, мокрият терен, мократа топка, всичко това преди малко Неделев подправи добро центриране, липсваше достатъчно качествения завършващ изстрел. Тук го има достатъчно качествения завършващ изстрел. Голмайстор е капитана Якоб Пьотровски. Асистенция за Тодор Неделев 10 минути след като се появи на игрището. Якоб Пьотровски пък отново записва името си сред голмайсторите на разградчани. Гол номер 5 в шампионата за Якоб Пьотровски и общо 10-ти гол от началото на кампанията за поляка. Страхотно движение от Якоб Пьотровски в тази ситуация. Тотално успя да преодолее Едуардо Конде. Струва ми се, дори бразилският централен защитник не се ориентира откъде точно дойде Якоб Пьотровски. Пьотровски заходи зад гърба на... Успява да го намери. От Гонсалвеш. Аслак фон Витри, доста пространство пред норвежеца. Пас по земя към границата на наказателното поле. Якоб Пьотровски е безкомпромисен и в тази ситуация. В 56-та минута Якоб Пьотровски се разписа за 2-0. В 59-та минута поляка се разписва и за 3-0. 6-ти гол в шампионата, 11-ти общо през сезона за Якоб Пьотровски. Много съобразителни действия от страна на Аслак фон Витри трябва да отбележим в тази ситуация, за да може Аслак фон Витри пък да запише своята асистенция номер 5 от началото на сезона. И Кайо Видал беше опция пред Аслак фон Витри като човек, който можеше да завърши на границата на наказателното поле. Квад Водуа и 2 гола на Якоб Пьотровски до тук правят разликата. Тек Петей на скорост вече и в наказателното поле. Индивидуален завършък от Тек Петей и добра реакция от Федерико Бариус, след като топката беше насочена в близкия му ъгъл. Ще видим кои ще бъдат заменените футболисти за оставащи около 20 минути до края на срещата. Пьотровски, добро двойно подаване. Възможност за Матиас Тисера да завърши много елегантно отиграване от аржентинеца и 4-0 за Лудогорец. Минутата е 74-та. Матиас Тисера бележи първия си гол в шампионата и общо 4-ти за него през сезона. Страхотно отиграване от Матиас Тисера. Преди това още веднъж насочваме вниманието към разиграването на Аслак фон Витри, Якоб Пьотровски и Тодор Неделев. Неделев с още една асистенция. С лекота Тодор Неделев пусна изключително прецизно подаване към Матиас Тисера, който пък от своя страна успя да се справи по прекрасен начин. Несън бърка другият централен бранител Оливие Вердон. Ерик, добър
поглед от трик. Топката пада в Тодор Неделев. Изключително атрактивно изпълнение на Тодор Неделев. В 88-та минута пловдивчанина прави резултата 5-0 в полза на Лудогорец. Добавя и гол към двете си асистенции Тодор Неделев. От футболиста с номер 88. Неговия гол пък падна в 88-та минута. Без абсолютно никакви колебания, напълно наясно какво ще направи в тази ситуация Тодор Неделев. Да изчака топката да тупне на земята, да е максимално удобна за него, след което с много мощен изстрел преодолява Федерико Бариус. 5-0. Във Враца ще пристигне Левски. А тук пък Георги Кабаков слага край